Направи ме, Господи, да позная пътищата ти, научи ме на пътеките си. Води ме в истината си и учи ме, защото ти си Бог на спасението ми, тебе чакам цял ден. Помни, Господи, благите си милости и милосърдията си, защото са от века. Не дай помни греховете на младостта ми, нито престъпленията ми, помни ме, Господи, според милосърдието си и заради благостта си. Господ е благ и праведен, затова ще научи грешните на пътя си. Ще води кротките с правда и ще научи кротките на пътя си. Всичките пътеки на Господ са милосърдие и вярност към уния, които пазят завета му и изявлението му. Заради името си, Господи, прости моето беззаконие, защото е голямо. Бои ли се човек от Господ? Него той ще настави кой път да избере. Душата му ще живее в спокойствие и потомството му ще наследи земята. Интимното благоволение на Господ е с уния, които му се боят, и ще им покаже завета си. Моите очи са винаги към Господ, защото той ще измъкне и с мрежата нозете ми. Обърни се към мене и смили се за мене, защото съм усамотен и наскърбен. Олекчи скърбите на сърцето ми, извади ми с отесненията ми. Вгледай се в огнетението ми и тегутата ми. И прости всичките ми грехове. Пази душата ми и избави ме, да се не посраня, защото на тебе уповавам. Незлобие и правота нека ме пазят, защото тебе чакам. Амин.